Здравейте и добре дошли в канала ни Fishing Zone Reviews. Днес ще ви представя една супер универсална примамка, която може да заметнете на много далечни разстояния. Това е Savage Gear Fatail Spin и тази примамка се предлага в 4 различни размера. Имаме вариант на 5,5 см, 9 грама, 6,5 см, 12 грама и половина, 6 см и половина на 16 грама и 8 см на 24 грама. С тази примамка може да ловите всякакви хищни риби, подходяща е за използване на затворени водоеми и на реки. Като по-тежките модели са много ефективни при риболов на разпер на река Дунав. Ето как изглежда и самата примамка. Имаме твърдо тяло, имаме листенце с вирбел, но какво е специалното на този вирбел? Вътре има лагер. Благодарение на този лагер листото се завърта мигновено при контакт на примамката с водата. Листото се развърта много добре при пропадане, така че ви съветвам, след като заметнете примамката във водата и искате да пропаднете до дъното, пропадайте на затворен бигел на макарата при изпълното влакно, защото още тогава може да последват удари. Специфичното при самото тяло на Fatail Spin е, че в тази си предна част, пред позицията на закачане на карабинката, има нещо като издълбан канал. Благодарение на този канал, самото тяло също се поклаща и вибрира, освен листото отзад. Благодарение на активната си игра, тази примамка привлича хищниците от големи разстояния и атаките в повечето случаи са безкомпромисни. Примамката е оборудвана с една тройна кука в областта на корема и с реалистични 3D оченца, а цветовата гама е голяма и подходяща за всякакви условия. Цялата цветова гама на тази примамка може да разгледате на сайта ни fishingzone.bg, а за улеснение оставям и линк отдолу в описанието под видеоклипа. Тази примамка е подходяща както за начинаещи риболовци, така и за по-напреднали. На първо време, ако не сте ловили с подобен тип примамка, просто може да я водите равномерно. А като я усетите, може да експериментирате с джигово водене под дъното, което се изразява когато примамката потъне до самото дъно и бъде в покой. Изтегляте я нагоре с въдицата 1-2 до 3 оборота на макарата и оставяте да пропада на изпънато влакно. През цялото време, когато примамката е във водата, винаги ще усещате съпротивлението, което създава листото и вибрацията, която издава като цяло самата примамка. Освен това Fatail Spin, имаме и друг модел спинър при Savage Gear, а това е 3D Sticklebait Tail Spin. За разлика от Fatail Spin, тук имаме една идея по-издължено тяло и също така листенцето е с издължена форма, а не толкова закръглена. Препоръчваме да пробвате и този модел, защото в дадени моменти издълженото тяло и по-различната вибрация е също така успешна. Този модел се предлага в 3 различни варианта. 6,5 см 9 грама, 7,3 см 13 грама и 8 см 18 грама. Надявам се, че това видео ви е било интересно и полезно. Опитайте риболова с тези примамки и ви гарантирам, че няма да бъдете разочаровани. Чао и до нови срещи!